Те са бъдещето на Розовата долина, бъдещето на град Казанлък, те са живите цветя на земята. Детска градина Снежанка имахме възможност да видим една от най-привлекателните градини и децата също ни аплодираха и Славейче, Дели в нашата родина Славейче запя тук в Розовата долина. Най-прекрасни са те на света. И още детски градини, Слънчица, Буратино, Юрий Гагарин, всичките преминават през Казанлък. Ето ги и тях. Аплодисменти за детска градина Слънчица Казанлък, която преминава и пред царица Роза, и пред официалната ни публика. Ето ги децата отново преминават. Детска градина Мачоков, номер 13 в Казанлък. Прекрасни и увлечени като приказни герои се явяват пред вас. Модерни наистина имат и чудесна среда за развитие, няма какво да се лъжем. Детската градина Пчелица също преминава пред нас. Отново приказни герои и филмови герои преминават пред царица Роза и нашата официална трибуна. Разбира се и през всички